Здравейте и добре дошли в днешното видео. Ще попитаме карти Таро каква е насоката от Вселената чрез картите за новия месец юли. Съвет, насока за месец юли. Това е общо четене. За всеки ще резонира различно, затова вземете това, което съвпада с вашата ситуация, с етапа, в който се намирате вие. Припомням, че има фалшиви профили, които използват моята снимка от профила, логото на канала ми. Свързват се с вас, пишат ви за лични консултации, четения, гадания. Затова бъдете внимателни. Аз не пиша никога на никой. Първа, ако имате желание да ме потърсите за лична консултация, в канала ми в YouTube, в страницата във Facebook съм оставила телефон за връзка чрез Viber или WhatsApp. Сега да попитаме каква е основната енергия на месец юли. Каква е основната енергия, която ще ни съпътства през месец юли? Очертава се за някой да има среща с човек, който познават от доста време. Човек, с който са имали вече взаимоотношения. Той ще се появи, ще ви потърси, ще се обади. Ще има разговор, ще има среща. За други ще има някакво събиране, някакъв повод, в който ще се срещнете с приятелки, може би. Говоря за жените, нали? И там на това събиране ще срещнете човек, който познавате и сте имали взаимоотношения с него. Също е възможно с човек, с който сте били в пауза, леко така да опита да направи крачка към вас, да се завърне в живота ви, да ви потърся. Енергия на срещи, изясняване на отношения. Какво още, тъй като нали тук картите и енергията ни разказва за чувства и емоции, да попитаме в любовен план какво още да очаквате през месец юли, какво предстои в любовен план.
Да, тук ще се излезе от едно състояние, в което сте се чувствали наранени, имали сте желание да останете сами, да преосмислите ситуацията, да намерите баланса. И сега ще бъде взето решение, в което вие ще съумеете да се свържете с вашата половинка. Излизате тук като двойка, крал чаши и кралица чаши. С любов, с чувства, с емоции. Не е изключено и двамата да сте от водните зодиакални знаци. То сега и започва, нали, периода на зодия Рак. Така че е възможно с такъв човек да се завърне в живота ви или да срещнете и да вземете някакво решение, или той е взел решение вече и ще тръгне към вас. Какъв е съвета от Таро за отношения, любов, емоции за месец юли? Напоследък много често излиза тази карта. Дявола говори за зависимост. Съветът е да не се впускате в токсични взаимоотношения по един нов начин, да изградите стабилни отношения. Нов начин като мислене, като разговор, като ако щете да отсечете всичко това, което е токсично около вас и ви води в някаква зависимост, да изискате стабилността на мъжа отсреща и да се фокусирате върху това. Много е важно да се фокусирате върху това доколко този човек е готов да поеме отговорност за вашите взаимоотношения. Но съвета на Таро тук за любовната сфера е това. Ако се чувствате в токсични отношения, ако се чувствате в някаква зависимост, по-добре е да се тръгнете. Тази зависимост просто трябва да бъде прекратена. И мъжа отсреща да поеме отговорността, стабилността за тези взаимоотношения. Добре, какво да очаквате в сферата на работа, финанси? Какво да очакват хората, които ще попаднат на това видео в сферата на финанси и работа? Добре, ще извадя още карти. Тук ще бъде проведен някакъв разговор, свързан с
работа, финанси, за всеки ще бъде различно. Някой категорично ще отреже, ще се заяви, ще постави някакви граници, но ще имате обаждане, съобщения, след като доста дълго така сте изчаквали, анализирали сте, не сте правили нищо, всичко сте обмисляли само, никакви действия не сте предприемали. Обаче сега ще излезете от това бездействие, от този страх, който сте имали, ако говорим, че на работното място ви е било много трудно, имало е конфликти и вие сте стояли, не сте предприемали нищо, мислили сте си за нова работа, за нещо, някакво движение да я направите, някаква стъпка, обаче не сте имали смелостта да го направите. Сега обаче ще успеете да предприемете действия и това ще бъде за добро, за едно стабилно, ново материално начало. Но не дейте да изпадате така в да изтървате нервите и да изпадате в конфликти, в разправи, защото това единствено ще ви нарани вас. Просто покажете коя сте, вашата сила. Ако сте решили да напуснете, заявете се и тръгнете. И какво е най-важното послание за месец юли? Какво е най-важното послание за месец юли? Най-важното послание за месец юли е да отворите себе си, да премахнете негативните мисли, страха, да приемете любовта, чувствата, да бъдете жената, която всъщност е стабилна, равновесена, изобилна. Да пуснете и да приемете новата енергия. Да пуснете тази болка, разочарование. Да намерите баланса и да излезете от всякакви негативни сценарии, свързани с взаимоотношения, любов, свързани с работа, финанси, просто да намерите баланса и всичко това, което ви пречи да се чувствате така стабилна, изобилна, знаеща, можеща, всичко това просто го пуснете, за да може на негово място да дойде новото. Ами, това беше от картите днес. Желая ви успешен месец юли, здраве, любов, сбъднати мечти. Чао, чао и до скоро!